на всички. Пред вас е поканата с проекта за дневен ред. Има ли някакви коментари по него? Господин Атанасов. Уважаеми колеги, на основание член 86 от Правилника за организация на дейността на Общинския съвет и неговите комисии, оттеглям проекта за решение предмет на докладна записка 215 от 12.04.24 година. Допълнителен коментар, поне ще направя господин Иванов. Да. Колеги, преди да направя коментара, проекта за дневен ред е от 14 точки. Господин Атанасов оттегля точка 10, което значи, че остават 13 точки и тези, които са с точки 11, 12, 13 и 14, минават с една нагоре по възходяща линия. А самата докладна, е особена със следното нещо. По това решение от предходния мандат две докладни записки от февруари 23 и април 23 бяха обжалвани пред Русенския административен съд относно продажба на имоти. Ние в онзи момент завишавахме цените с инфлационния индекс на годишна база. И двама граждани, недоволни от тези решения на Общинския съвет, обжалваха и стигна се до Върховен съд. Този, който втората от април месец всъщност мина като по-първа в Върховния съд, гражданина загуби делото срещу Общинския съвет и окончателното решение, когато сме го взели в месец април, остава в сила. Това е предложението на господин Атанасов да оттегли новата докладна записка на гражданина, който иска пак да вземе решение, но съда казва, но всички юристи казват, че Общинския съвет не може по един и същи въпрос да вземе две решения. Така че това е. Второто дело беше също на Върховен съд на 23 април. Отложено е или по-точно дадено е време на нашия юрист да подготви тезата си дали съгласен с предложенията, сега какви са характерни юридически неща, с задачите, които иска да разгледа оценителя. И съда изслушва двете страни и е отложено делото за 20 май. Тогава ще се гледа, значи за ново разглеждане, на ново ход в Русенския административен съд. На 20 май ще бъде и след това, нали, кой ще спечели. Но двете докладни записки бяха абсолютно идентични. И това е първата. Така, има ли други съображения по дневния ред или да го подложа на гласуване? Ако няма, който е съгласен, дневния ред да се състои от 13 точки, както са подредени пред вас, заедно с това, което предложи господин Атанасов, да отпадне точка 10 или 215, моля да гласува. Благодаря. Против? Въздържали се? Няма. Преминаваме към точка 1 от дневния ред, докладна записка с входящ номер 219 от Временната комисия относно
относно приемане на правилника за организацията и дейността на Общинския съвет, неговите комисии и взаимодействието му с Общинската администрация на община Слукове за мандат 23-27 година. Давам думата на господин Ясенов, председател на временната комисия по изготвяне на правилника. Затова е господин Ясенов. Господин Иванов, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми кметове. На основание член 21 алинея 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, Общинският съвет приема правилник за организацията и дейността на Общинския съвет и взаимодействието му с Общинска администрация. За изготвяне на проекта с решение номер 4 по протокол номер 1 от 14 ноември 2023 година на Общинския съвет Слиополе е определена временна комисия. Същата се събра, обсъди и изготви проект за правилник за организацията и дейността на Общинския съвет. Съгласно на свое заседание на 12 март 2024 година. Съгласно изискването на Закона за нормативните актове, текстът ведно с мотивите за приемането му се публикуват на интернет страницата на Община Слиополе. Съгласно Закона за нормативните актове, където е определен 30-дневен срок за писмени предложения и становища по него. След изтичане на законоустановения срок, след направената справка, се установи, че такива не са постъпили. Предвид гореизложеното, с настоящата докладна записка, предлагам на Общинския съвет да разгледа проекта за правилника за организацията и дейността на Общинския съвет, неговите комисии и взаимодействието му с Общинската администрация. Мотивите, според които е изготвена, ги имате и бих искал да дам думата и на юриста госпожа Славова да ги изложи. Да, благодаря. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми господин кмет, госпожо заместник кмет, както каза господин Ясенов, изискването на и основанието за приемане на този правилник, само правилник ще ползвам, защото е твърде дълго името му, е заложено в ЗМСМА в член 21, алинея 3. При подготовката временната комисия, разбира се, се съобрази с това, че до настоящия момент правилника, който е ползван от предходните общински съвети, с времето добре е изработен, добре е работил и организацията на работата на Общинския съвет е била добра като цяло. Това, което наложи по-големите промени в случая, е едно по-сериозно изменение в ЗМСМА, което много пъти сме коментирали до този момент. То е свързано основно с това как ще протичат от сега нататък сесиите на постоянните комисии и на заседанията на Общинския съвет. Разбира се, има и някои други древни така промени, които сме счели заедно с комисията за удачни, така за по-добрата и по-стикована компактна работа на Общинския съвет. Ако някой има конкретни въпроси, съм готова да отговоря. Благодаря. Колеги, аз не случайно ами от трите комисии основни споменах, че правилата за работа на Общинския съвет е на столната книга на всеки един общински съветник и на Общинския съвет като цяло. Той за това беше разпределен във всички комисии. Там имаше подробни разисквания, имаше и гласувания, предложения. И влиза за разглеждане в настоящия вид, в който ви е раздаден, да ви кажа откровенно, на никого не ограничавам правото да се изказва, но и в комисиите доста говорихме и така доста подробно нашия юрист разясни промените. Така че давам ви думата за коментари. Thank you.
виждам, няма да дам думата на становище на Временната комисия, защото председателят и се изказа по правилника, така че направо подлагам на гласуване, който е съгласен на този проект за правилник, да стане настоящият правилник на Общински съвет Свино поле в този мандат, моля да гласува. Благодаря. Против? Няма. Въздържали се също. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Една записка с входящ номер 207 от председателя на Общинския съвет относно отчетни доклади на читалищата на територията на община Свино поле за дейността им през 2023 година. Тук давам думата на господин Лалков. Нали? Защо? Той е поканен като старши експерт, главен експерт по-точно в тази област, да коментира отчетите. Заповядайте, господин Лалков. Между другото искам да спомена, че госпожа Антоанета Василева е подала декларация, че няма да участва в обсъждането и гласуването на тази докладна записка по отчетите, защото смята, че има наличен конфликт на интереси при нея. Заповядайте, господин Лалков. Уважаеми общински съветници, съгласно Закона за народните читалища в Република България, всяка календарна година до 31 март читалищата, в частност техните секретари и председатели, подават до председателя на до Общинския съвет, извинявайте, и до кмета на общината отчетните си доклади за дейността през предходната година. Това е направено, те са изпълнили това свое задължение и законът продължава. Тия отчетни доклади се разгледат на първата сесия след месец март, в случая в настоящата апрелска сесия. Аз съм подготвил писмено изказване, за да не се разпростирам, както ни веднъж ми прави забележка председателя на Общинския съвет. Културната дейност в общината като важен инструмент за приобщаване на жителите от всички населени места към всички сфери на обществения живот в общината през 2023 година бе концентрирана дейността на народните читалища в населените места. Към всички читалища има изградени самодейни колективи, които водят пълнокръвен живот и участват в много местни, регионални и национални фолклорни празници и прегледи на художествената самодейност. На тези прегледи самодейните колективи представят обичаи, песни и танци, характерни за различните етноси в общината под наслов различни, но заедно. Читалищата ни разполагат с богат и многообразен библиотечен фонд, който се предоставя ежедневно на деца, ученици, младежи и възрастни читатели във всички населени места на общината. С помощта на програмата Глобални библиотеки България, населените места град Свино поле, село Ряхово, село Борисово, село Голямо Вряно, село Бабово са оборудвани компютърни зали в сградите на читалищата, където се ползва безплатен интернет от населението, наред с другите услуги предлагани на същото население. През отчетната 2023 година наши читалища изготвиха и спечелиха проекти по национални културни програми, с което обогатиха културния живот в общината. Културните изяви, които се превърнаха в културни събития за общината, се проведоха под егидата на кмета на общината. А вие знаете, стана традиционно представението в Бабово, старовремската софра, Лазаровия ден в Голямо Враново, Бултинския каравай в Малко Враново и други културни прояви в другите ни населени места. През отчетния период общинското ръководство полагаше и своевременни грижи, изразени в конкретни ремонтни дейности при възникнала необходимост за поддържане в добро състояние в сградния фонд на нашите читалища. Общинското ръководство и Общинския съвет
се стремят да подпомагат дейността на читалищата в общината според възможностите и правомощията си и активно участват в положителното решаване на възникналите проблеми на отделните читалища, съобразно действащата законово установена нормативна база. Това е, господин председател. Благодаря, господин Лалков. Колеги, чухте докладчика. Имате думата за коментари. Ако няма, давам думата на госпожа Василева, нищо, че ни подава декларация, тя няма да коментира и няма да гласува. Просто да изрази становището на комисията по хуманитарни дейности. Госпожо Василева. Постоянната комисия с 6 гласа за, оценен принципът, предлага докладната записка да влезе за разглеждане на общинския съвет. Благодаря. Който е съгласен да приеме отчетите на читалищата от нашата община, моля да гласува с вдигане на ръка. Благодаря. Против? Няма. Въздържали се? Също. Точка 3. От дневния ред. Отделна записка с входящ номер 208 от кмета на общината относно одобряване на списък предложения и разрешаване и изработване на проект за частично изменение на общ устройствен план на общината за обособяване на терен за разширяване на съществуващия гробищен парк в град Сливополе. Господин Атанасов, видиш това. Това е на Йорданова. Ще докладва по точка 9. Става дума за разширение на мюсюлманското гробище, което се намира на запад от там на общия устройствен план се вижда, има едни знаци, там под тях е това гробище, което е изчерпано и което има ненужна нужда от разширение. Съседният имот, който се намира, който е около 11,5 декара и се намира точно прилежаща площ към гробището, е собственост на мюсюлманското настоятелство и те го предоставят именно за тази цел. За да може да се осъществи това, тъй като в общия устройствен план, тогава, когато е правен, не са предвидени разширения на това гробище, е необходимо, за да може да се осъществи, да се направи първо изменение на общия устройствен план и след това вече последващо подробно и така нататък. Това е, ако не знам, ако сте запознати, има скица, по която е дадено. Това е съществуващо гробище с този знак в общия устройствен се означава допустимо разширение за определена дейност. Добре, госпожа Йорданова, кой ще е главният архитект? Имате ли въпроси или ако няма, госпожица Василева, становището на Комисията по общинска собственост. Комисията по общинска собственост е с 7 гласа за оценен присъствали. Докладната записка да бе за разглеждане на сесията на общинска съвет. Благодаря. Който е съгласен да приеме докладната записка, може да гласува за мен на ръка. Благодаря. Против? Въздържали се? Няма. Преминаваме към четвърта точка. Докладна записка с входящ номер 209 от кмета на общината относно одобряване на списък предложение, разширение и за разрешаване и изработване на проект за частично изменение на общ устройствен план. Заповядайте, господин Атанасов. Отново госпожа Йорданова ще коментира точка 201, касаеща Стамбул и разширяване там територията за жилищно застрояване. Има около 20 молби. От жителите на Стамбул ходихме по тяхна покана една комисия. Има изключително
жив интерес за разширяване на жилищната територия с намерение за строителство на жилищни сгради, за което има депозирани много молби и мисля, че те са дадени към докладната, не знам, мисля, че са приложени. Като има една специфика, че една голяма част от тях искат да разширят собствените си имоти, за да осъществят няколко сгради в един имот на фамилията, за да живеят заедно, а има и възможност за нови квартали, които ще бъдат общински и съответно дали с отстъпено право на строеж или с закупуване ще бъдат предоставени за жилищно строителство. Става дума за една територия, която е около 18 декара и оформя, може така, ако се вижда тук, оформя една територия на изток и на север от сега съществуващата граница на северното място, да се разшири, като става дума за възможност за приобщаване към границите на село Стамболово. Оттам нататък ще следват съответно изменения на общо устройствен план, после подробен устройствен план и след това ще може да се осъществят инвестиционните намерения. Благодаря. Колеги, госпожа Йорданова, имате ли въпроси по докладната записка? Ако нямате, което е сега това учебно становище на комисията по общинска полка, на комисията е за 7 гласа за, от 7 присъствам, докладната записка да бъде за разглеждане на съвета на общинска съвета. Сега вече преминаваме към гласуване, който е съгласен да приеме докладната записка, моля да гласува с дигана ръка. Против, въздържали се, няма. Пета точка от дневния ред, докладна записка с входящ номер 210 от кмета на общината относно разрешаване промяна на предназначението на имотни части от тях, предвидени в подробните устройствени планове за озеленени площи, които не са реализирани в имоти за ниско жилищно застрояване. Заповядайте, господин Донасов. Главен архитект Йорданова. В тази докладна записка става дума за село Борисово. В повечето от селата, по нашите стари, вече много стари регулационни планове, е имало идея в вътрешността на кварталите да има някаква неголяма територия, която да стане за озеленена, за игра, за такива. Това нещо не е осъществено никога през годините, особено сега след така вече частната собственост, няма и да се осъществи. И хората, които са собственици на тези имоти, искат да ги приобщат към своите регулационни граници. За тази цел има възможност, която позволява закона за устройство на територията, при малки населени места, да отпадне това предвидено озеленяване, когато не е осъществено. И в случая става дума за имот в Борисово, който едната част е урегулиран и към дъното на имота има една голяма част, която той иска човека да си приобщи. Това е. Законът го позволява, практикуваме го не за това. Благодаря, господин Йорданова. Колеги, имате ли коментари? Кмета на Борисово ще допълни ли нещо? Не, не. Съгласен сте? Да. Колеги, ако нямате желание да вземете думата, давам думата на госпожица Василева за становището на комисията. Становището на комисията е със 7 гласа за, от 7 присъствам, докладната записка да бъде за разглеждане на съвета на комисията. Който е съгласен да приеме тази докладна записка, моля да гласува. Благодаря. Против? Въздържали се? Няма. Преминаваме към 6-та точка от дневния ред.
докладна записка с входящ номер 211 от кмета на общината относно разрешаване промяна на предназначението на имотни части от тях, предвидени в подробните устройствени планове за озеленени площи, които не са реализирани в имоти за ниско жилищно строителство. Заповядайте, господин. По тази докладна записка става дума за подобна територия, предвидена за озеленяване в цялост Черешово. Като тук специфичното е, че това е едно дълбоко дере, което е част от квартал 30 и което от гледна точка сухо дере, което е от гледна точка за охраняване да не се получат бедствия. Това дере е отделено от границите на населеното място. То попада извън и има очертание, което да не влиза в населеното място. От друга страна, цялата редица имоти, които са около това дере, излизат до една линия. Има само два имота, които са по-навътре. Не знаю защо. Цялата линия е така. Само тези два имота са малко по-навътре. Това, което правим с това предложение, е да отпадне една част от озеленяването, за да може част от тези имоти към дъното, не целите, а само частично, за да се изравни границата на населеното място. Почерешо. Това е решението. Благодаря. Кмета на Черешо. Да. Приема ли са, господин? Да, отето. Така, колеги, имате думата за коментари. Становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е със 7 гласа за, от 7 присъстват. Докладната записка да бъде разгледана на сесията на общинска съвет. Благодаря. Колеги, който е съгласен да приемем докладната записка, моля да гласува единия на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Преминаваме към точка 7 от дневния ред. Разглеждане на докладна записка с входящ номер 212 от кмета на общината относно продажба на недвижим имот, частна общинска собственост, находящ се в село Ряхово. Главен заместник кмет Бъртоева. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, на вашето внимание е докладна записка от кмета на община Сливополе относно продажба на имот частна общинска собственост, находящ се в село Ряхово. Имотът предмет на настоящата докладна записка е незастроено дворно място с площ 759 квадратни метра. До настоящия момент имотът не е отдаван под наем и не се е ползвал. Съгласно Закона за общинската собственост, незастроени имоти и частна общинска собственост се продават чрез търг с явно наддаване. Възложена и изготвена оценка от оценител на имоти, която възлиза на 4911 лева без ДДС, при данъчна оценка 2839 лева. Поземленият имот не е включен в годишната програма за управление и разпореждане с общинска собственост. Предложението се подкрепя от кмета на населеното място. Няма постъпили забележки от постоянните комисии, затова ви предлагам да подкрепите решение, с което се допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година с незастроено дворно място, предмет на акт за частна общинска собственост 3979 и да дадете съгласие за извършване на продажба чрез публичен търг с явно наддаване на недвижимия имот при начална тръжна цена 4911 лева без ДДС. Благодаря. Колеги, имате думата по докладната записка. Госпожице Василева, становище на комисията по общинска собственост.
Тоест на комисията по общинска собственост със 7 гласа за, от 7 присъства, предлага допълната записка да бъде разгледана на сесията на общинска съветница. Гласуваме поименно. Иван Иванов е за. Емилина Василева. За. Красимир Симеонов. За. Стоил Ясенов. За. Антоанета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Любена Айваз. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Илайдин Макулов. Да. Гюнайдън Мустафа. За. Бехайдин Лисов. Да. Селяйдин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. 8-ма точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 213 от кмета на общината относно определяне продажна цена на имот, частна общинска собственост, находящ се в село Кошарна. Докладна заместник кмет Бъртоева. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, на вашето внимание е докладна записка от кмета на община Сливополе за определяне на продажна цена за имот, частна общинска собственост, находящ се в село Кошарна. Имотът представлява застроено дворно място с площ 1196 квадратни метра. В имота, въз основа на отстъпено право на строеж, има построена едноетажна жилищна сграда и гараж, за които главният архитект на общината е дал удостоверение, че са законни. Съгласно Закона за общинската собственост, собственика на законно изградена в имота сграда има право да закупи имота без провеждането на търг или конкурс. Изготвена е оценка от независим лицензиран оценител, която е в размер на 5023 лева без ДДС, при данъчна оценка 2726 лева. Имотът не е включен в програмата за управление и разпореждане за 2024 година. Предложението се подкрепя от кмета на населеното място. Няма забележки от постоянните комисии, затова ви предлагам да подкрепите решение, с което попълвате годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за застроено дворно място, предмет на акт за частна общинска собственост 2064, и да определите цена за извършване на продажбата без търг или конкурс на собственика на законно изградените в имота сгради за сумата 5023 лева без ДДС. Благодаря, госпожо Бъртоева. Колеги, чухте докладчика, имате думата за коментар. Не виждам, госпожица Василева, становището на комисията по общинска собственост. Становището на комисията по общинска собственост е с 7 гласа за, 7 присъства. Докладната записка разглежда разглеждане на сесията на общинската съвет. Благодаря. Преминаваме към поименно гласуване. Илиян Иванов е за. Юлина Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Стоил Ясенов. Да. Антоанета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Любен Айваз. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Елбенур Махмуров. Да. Гюнайдън Мустафов. За. Бехайдин Лисов. Да. Селяйдин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Визар Ясенов. За. Преминаваме към 9-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 214 относно продажба на недвижимо частна общинска собственост, находящ се в село Кошарна. Какво е? Докладвам за предпочитава. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, докладната записка е предмет продажба на недвижим имот, частна общинска собственост в село Кошарна. Имотът представлява незастроено дворно място с площ 1190 квадратни метра. Към настоящия момент не се обработва, не е обременен с вечни тежести.
Незастроените имоти частна общинска собственост, съгласно Закона за общинската собственост, могат да бъдат предмет на продажба чрез търг с явно наддаване. Изготвената оценка от оценител на имоти е 4391 лева без ДДС, данъчната оценка 2484 лева. Имотът не е предмет на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Предложението се подкрепя от кмета на населеното място. Предлагаме ви да приемете решение, с което да допълните годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост с незастроено дворно място, предмет на акт за частна общинска собственост 4274 и да дадете съгласие за извършване на продажба чрез публичен търг с явно наддаване при начална тръжна цена 4391 лева без ДДС. Благодаря. Колеги, чухте докладчика и на комуната. Не виждам желаящи. Госпожо Василева, становището на комисията е общинска собственост. Становището на комисията е със 7 гласа за, 7 присъства, докладната записка да бъде за разглеждане на сесията на общински съвет. Благодаря. Илиян Иванов. За. Евлина Василева. За. Красимир Симеонов. За. Спиро Ясенов. За. Антонета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Люпен Айвас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Елбенур Махмудов. Да. Гюнайдан Мустафов. За. Бехайдин Исов. Да. Селедин Усман. За. Айдан Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. Преминаваме към 10-та точка, докладна записка с входящ номер 216 от кмета на общината относно решение за продажба на недвижим имот, частна общинска собственост, находящ се в землището на село Бабово, чрез провеждане на търг за явно наддаване. Заповядайте, господин Василев. Заместник мен виртуален. Тук общинския съветник Евелина Василева е подала декларация за наличие на конкретни интереси и няма да участва в обсъждането и гласуването на тази докладна записка. Благодаря ви. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, на вашето внимание е докладна записка от кмета на община Сливополе относно решение за продажба на недвижим имот, частна общинска собственост, находящ се в землището на село Бабово, чрез провеждане на търг с явно наддаване. Имотът е с площ 27263 кв. м, вид на територията, територия заета от води и водни обекти, с начин на трайно ползване и рибарник. Същия представлява пустеща, необработваема земя, обрасла с многогодишна суха тревиста растителност. Не се ползва под наем, не е ползван с някакъв друг вид ползване, нито като рибарник, нито като земеделска земя. Продажбата на имоти частна общинска собственост се извършва чрез провеждане на публичен търг с явно наддаване. Изготвената пазарна оценка от оценител на имоти възлиза на 51 991 лева без ДДС. Данъчната оценка на имота е в размер на 3807 лева. Имотът не е включен в годишната програма за управление и разпореждане с общинска собственост. Предложението, внесено от общинската администрация, е началната тръжна цена да бъде с ДДС. При разглеждане на предложението в Постоянната комисия по общинска собственост последваха дебати и решението на комисията беше сделката да не се облага с ДДС. Това ще бъде предмет на вашето решение. Предлагаме ви да допълните годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост с имот предмет на акт за частна общинска собственост 4231, да дадете съгласие за провеждане на публичен търг с явно наддаване за продажба на имота при цена 51 991 лева.
Благодаря, госпожо Бартолева. Колеги, имате думата за коментари и за въпроси. Виждам желаящи. Госпожице Василева, становището на Комисията по общинска собственост. Становището на Комисията по общинска собственост с 7 гласа за, 7 присъствали, докладната записка да влезе за разглеждане на сесията на общински съвет, са 6 гласа. С следната корекция в основанията и в точка 3 от решението. Като определя начална тръжна продажна цена на имота в размер на 51 991 лева, без ДДС, като сделката е освободена достатъчно по смисъла на ДДС и на основание член 45 алинея 1 от същия закон, върху нея не се начислява ДДС. Благодаря. Колеги, преминаваме към поименно на гласуване. Чути няколко пъти корекцията на докладната от първоначалния вариант, така че преминаваме към гласуване. Илиян Иванов е за. Красимир Симеонов говори. Стоил Ясенов. Да. Антоанета Василева. Да. Шенол Исмаилов. Да. Любена Евас. Да. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. За. Йоганур Махмудов. Да. Гюнайдън Мустафов. За. Бехаедин Исов. Да. Селедин Осман. За. Айдън Ахмедов. За. Велизар Ясенов. За. Благодаря. Красиво. Аз не знам, да го питам. Господин Симеонов, понеже беше ангажиран по време на гласуването, как гласуваш поименно? За, против, въздържал се за допълнение. Следващата докладна записка с входящ номер 217 от кмета на общината относно издаване на запис на заповед от община Сливополе в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаващ авансово плащане по административен договор номер Бълъке. По проекта е конструкция на водопроводна мрежа в село Ряхово и село Борисово. Заповядайте, господин Атанасов. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, община Сливополе работи по изпълнението на проект реконструкция на водопроводната мрежа в село Ряхово, село Борисово. През ноември 2023 година вие сте гласували решение и сте дали съгласие за издаване на запис на заповед за сумата 1 344 780 лева за авансово плащане за извършен СМР и строителен надзор. На вашето внимание е проект за решение за подписване на запис на заповед за авансово плащане в размер на 91 868 лева и 75 стотинки, които ще бъдат авансово плащане за консултантски услуги, авторски надзор. Съответно и сумата от 18 373 лева и 75 стотинки, които ще бъдат авансово плащане за разходите за ДДС. Няма забележки по предложението, правено е друг път. Стандарто, да, благодаря ви. Колеги, имате думата за коментар. Ако няма, давам думата на господин Махмудов да изрази становището на Комисията по финанси и икономическо развитие. Постоянната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали, предлага докладната да влезе за разглеждане на сесия на общински съвет. Гласуваме. Илиян Иванов за. Евгения Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Стоил Ясенов. Да. Антоанета Василева. За. Шенол Исмаилов. За. Любена Евас. За. Георги Георгиев. За. Живко Желев. За. Павел Георгиев. За. Антон Пенчев. Да. Йоганур Махмудов. Да. Гюнайдън Мустафов. Да.
Бехайдин Исов. Да. Селендин Осман. За. Айден Ахмедов. За. Мирзар Ясин. За. Колеги, преминаваме към точка 12-та от дневния ред. Докладна записка с вторящ номер 225 от Илиан Иванов относно свикване на редовно общо събрание на акционерите на УМБАЛ Хане. Колеги, пред вас е предложението доста е дълго, понеже проектът за дневния ред е много дълъг. Но това е една рутинна докладна записка, която всяка година по това време влиза за разглеждане от Общински съвет с Ново поле за определене на редовен член, делегат от общината и резервен делегат на община Ново поле, ако редовния е възпрепятстван да участва под някаква форма. И вътре е оказано по всички точки как да гласуват с нашето решение. Именно за, ако възникне някаква допълнителна точка, по осмотрение гласува както намери за добре с добрите намерения, запазвали интересите на община Сливо поле в дружеството. Предложението е да приемем господин Валентин Атанасов като участваш в общата среща, а резервен член да бъде Михаил Чиликов, заместникът на община Сливо поле. Имате думата за коментар. Ако няма желаещи, давам думата на господин Махмудов да изрази становището на Постоянната комисия финанси и икономическо развитие. Становището на Постоянната комисия със 7 гласа за, от 7 присъствали. Допълната записа разглежда за разглеждане на сесия на комисията. Благодаря, господин Махмудов. Преминаваме към примерно гласуване. Илиан Иванов е за. Евелина Василева. Да. Красимир Симеонов. Да. Стоил Ясинов. Да. Антонета Василева. Да. Шенол Исмайлов. Да. Любен Айвас. Да. Георги Георгиев. Да. Живко Желев. Да. Павел Георгиев. Да. Антон Пенчев. Да. Владимир Махмуров. Да. Гюнайдан Мустафов. За. Бехайдин Исуд. Да. Селейдин Осман. За. Айдан Ахмедов. За. Елизар Ясинов. За. Да. Благодаря ви, колеги. Се наваме към точка 13, последна, други. Преди да ви дам думата, искам да направя едно съобщение, което смятам, че е важно. До 15 май всички общински съветници, заедно с заместник кметовете и кмета на общината, трябва да подадат декларации пред КОНПИ. Тези декларации се явяват ежегодни декларации за доходи, не знаете за какво става дума. Важно е, не изпускайте срока, защото глобите са големи. Напомням. И другото, което е тази година, е в 49 години, старите съветници да се опъркат нещо. 49 години. Значи това, което ме допълва господин Ясинов, е във връзка с промяна там на закона, разделиха комисията не е вече по ЗП КПКОМПИ, а разделиха я на две за отнемане на незаконното имущество и за наличие на конфликт на интереси. Знаете, че в началото на мандата всички подавахте, че нямате такъв конфликт, не участвате в търговски и общински разни дружества и т.н. Тези декларации са там в правните основания, който използва юрнеците от миналата година, да се прегледа членовете. Правните основания вече са на база изменението и разделението на комисията. Той точно това има в предвид. Иначе вътре характерът е абсолютно идентичен с старите декларации.
декларации. Но не дейте, защото за една сгрешена дата само, за една сгрешена дата обаждат, искат наново да се попълва. Ви или този, който ни попълва декларацията, да гледа да е от с новата правна шапка. Така, аз към съобщения свърших. Ако имате желание да вземем думата точка други, ако няма, благодаря ви за участието. Обявявам край на днешното заседание.